Няма да те поздравят. Нито когато публикуваш снимка от екзотичните си почивки, нито когато стартираш новия си бизнес, нито когато започнеш да публикуваш дори първите си видеа. Въпреки че са гледали сторитата ти и снимките ти с години. И не защото не са видели, и не защото са забравили, а защото завиждат. Те те познават много добре. Ходили са на училище с теб. Работили са с теб. Знаят всичко, през което си минал и въпреки всичко не могат да ти ръкопляскат. Не могат да ти поздравят. Защото твоят успех им напомня, че те са спрели, заседнали. Защото твоята смелост разкрива техните извинения. Защото твоето усилие ги кара да се чувстват малки. Те ще гледат всичко, но ще се държат сякаш нищо не са видели. Никога няма да коментират. Никога няма да харесат или споделят. Защото за тях дори едно докосване на харесвам се чувства като признание, че ти си успял, а те не. Тази почивка, на която си отишъл, ти не си я направил заради тях, не си я поснал заради тях. Направил си я за себе си. Този бизнес, който най-накрая се стартирал след сумати притеснения, тревоги и така нататък, и години мечтани, не си го изградил за тяхното одобрение. Изградил си го, за да изпълниш визия, която е живяла и живее вътре в теб. Същото е с видеята и с всичко останало. Дори да не е било перфектно. Ти си мислил за бъдещето, което създаваш. Затова продължавай напред. Те или ще вървят с теб, или ще изостанат назад. Споделете в коментар какво мислите. А също така, тъй като това е първо видео по тема от коментарите, споделете на каква тема да направя следващото видео. Ако сте в София във вторник, заповядайте на много силна практика, тогава е новолуние във Везни, да се заредим и да привлечем нещо ново и вълшебно. Чао и до скоро!